дами и господа. Вие гледахте спектакъла на национален фолклорен ансамбъл Българе. Това е България. Солисти на ансамбъл Българе. Албена Вескова. Веселин Кузьмов. Атанас Славов Мрапчо. Андрей Михайлов. Николай Атанасов. Алина Георгиева. Ивайло Николов. Емануил Николов. Иван Алексов, балетмайстор. Светослав Петков, изпълнителен директор. Инженер Константин Панчев, технически директор, осветление и медия. Калин Ивиев, тон режисьор. Сценарий, хореография и режисура Христо Димитров. Спектакълът е финансиран от Ян и Елена Андерсон. От кмета на община Шумен, господин Любомир Христов. От председателя на Общинския съвет Шумен, Ася Спарукова. И от Борис Иванов. Благодарим ви от сърце. Едната кошница с цветя искам да дадете на моята сестра Елена Андерсон. Жената, която заедно с Ян Чарлз Андерсон финансираха създаването на ансамбъл Българе, на фестивала на фолклорната носия в Жеребна и на всички спектакли на ансамбъл, в това число и този.